Неприятна миризма и няколко происшествия. За това разказаха живеещи в кърджалийското село Енчец. Пред камерата на телевизия Скат хората изразиха притесненията си заради открития канал, в който се изливат отпадните води на две села. Той се намира от двете страни на пътя, водещ към язовир Кърджали и вилна зона Главатарци. Потърпевши са най-вече тези, които живеят в близост. Те са и свидетели на няколко сериозни происшествия, тъй като канала е на нивото на пътя, не е ограден и има случай на пропаднали автомобили в него. Колко пъти сте се обръщали към общината, за да бъде решен този проблем? Много пъти сме се обръщали, обаче не може всеки. Откъде дойде да избори? Предишни избори, аз съм лично дойде тук. Обеща да направят, аз шахта, обаче стои така още. Как ви се отразява това на вас? Все пак вие сте къща, която живее най-близо. Дяновете, тази миризма, нали знаеш, комари. Заразен? Да, кога правим, зараз всичко. Инциденти? Имаше. Тук една кола влиза тази шахта, преди година мисля, че беше. Но това нещо посреща и нашите туристи все пак, гостите на кажем, не само. Не, туристи ми надо цялата страна, обаче така стоят нещата, все не лъжат. Ето, то се лечи, направо миришат канализациите, да ги таковат. Комарите, то бъдещето, това ли е в България? Това дете, ето кога, ако падне, кой ще им такова? То нощно време не са извънка, на всяка да мирише. Питате до кога ударцият, че живе проектат, какъв е, падна. Тук въобщето падна. Е, дето ние не знаеме колко случаи, не знам. Много коли падна. А тук и дете може да падне. Може да падне екъде. Хората настояват местната власт да вземе мерки и да обезопаси мястото. Освен това искат канала да се покрие, защото се притесняват от зарази.